die Leute da, aus Josef Seden. Ich nehme Mitglied in Minecraft und lerne Kogo, aber na Minecraft Parkour. Minecraft se lava nisso, se você não se lava nisso. Não sei se da, tu se atrai no West, não? Da, pois são другите, другите са уйдат те бута, се нещо причи. А, аз съм тук не мога мина, бе. Аха. А, това е да пете пайцака, бе. На тарикати. Я се на тука не ми да речеш трудно, ама какво са? Видимите блокчета са много пъти. И аз знам как да си ги взимам на Survival, не че се бъги видимите блокчета. Лис. Писам лис. Това е било трудно. Как, как? Е, не, не, трудно, но нещо важно, не знам. Ето тя ще разкоча. Май ще съм по-рано, защото трябва да ходя до магазинчето. Има пеци, кой, кой, кой го интересува, кой магазин? Не знам, някой как нас ники. Пац. Ми от двете страни не знам. Да. А я виж от другата дали е по-близко. Не може. И що, а къде е? То пак има блокчета. Пробвай сега с другата страна. Бе. Ама другата па същата работа. И тук се, се спеца, ако не се сещам, че трябва да се скочи. И тук сега трябва да се скочи. Sorry my grandma. И още по-назад. Сега внимавай само да не тръгнеш още по-назад. Сега тук не е трудно, да се скачиш и да скочиш. Да, не е трудно. Ама е тук едно. Гадно. Подхлъзваш и падаш. Човека не може да се подхлъзна, ако се не помогна. А, ето. Как е направим това да не мога да бе? А, да е. Аха, тук успя, нали? Аха. Нали уж го подали. Успях да успях на пан. Той паркур ще гмина. Кълна се. Това ли е края там? Да, тук му го стигнах и умрях аз пак. Кои само един човек го е минал. Скоро ще бъдат двама. Еми поне така, що има главите му. Тук сам се бъгнах, не натиснах хубаво това, колко ще заскоча. Т.е. прецака се. Да, както винаги. Прецака се. Бък и прецака не са все различни. Гледай му че това. Бък. Ах, леле, ти, ти, ти. Ах, леле, аз са с... за първи клас. Идва ли си у нас? Да. Тук не побяваш. Не се пак пак съм у вас. И аз искам такъв паркур на мапа, но не знам откъде те гледат маповете за това. Сега се смеяла. Ако не ми стигне клипа, за да мина паркура, ще обвиня тебе се. Кълна се. Защо? Защо ти се ухилваш, че няма да го мина. От не мал. Го минаваш. Не го минаваш, защото тук като стъпна и Майнкрафт забози. И даже и сега като се катерам бози. Нямам идея защо. Тя червена ръка ми дива нервите. За това видео настройки. А, бобинг. Пак ли. Е, оправи се.
никой не скочи. Аз съм виновен. Бе, аз сам си... Сам се представя. Сега имам обор. Аба! О-о! А, брат. Брате! Реших, че това ще ми късне да го мина цяло. Дори да се подхвали. Тук е хубавото, че не може да паднеш след двете бути. Мина го! Да не появяваш. Да има. Паркур ли? Ни паркур. Добре, хора, давай, после минах един паркур. Да, даже ми даваха пагички. Шапката с всички. Нам, ще разгледам един паркур. Сам да го разгледам кой е. Кафе, темпо. Да, темпо, ще играем на темпо. Да, това ще го мина, ако няма да е сложно. Да, даже още сега ще купам. Виждате, това не е сложно. Даже да. Никак. Никак. Само и тук се чужи всякак да скочи. Тук трябва да скочиш, ама точно утра. Е, да, това е тук, е прецакам, ще вече. Това е да те прецакам. Тук има само кръв. Кръв. Да. И с червен камък не се спори. А, брат! Успях! Успях! И преминах и пак паднах. Иначе това не е сложно да речеш. И това е. Ще си бивам парички. Ето тук не знам как да влезна. А не, влезна. Аха. И става още по-сложно. Да, става още по-сложно. Добре, ще се върнем в следващия път. Да ви харесало, дами и господа.